Лъжа. Кога се ползва лъжа? Ами тогава, когато има страх. Страх от отхвърляне, страх от загуба, страх от неприемане, от неспособност за справяне, от бягане от отговорност. И винаги с идеята за лична облага на гърба на този, който е лъган. Формата може да бъде различна, може да бъде лукавство, тарикатлък някакъв, може да бъде спестяване на истина, на част от истината, премълчаване на информация, може да бъде виртуозна манипулация. Каквато и да е формата на лъжата, обаче в основата си, коренчето, това е страх. Затова казваме, аз съм достатъчно силен, за да казвам истината. Аз съм достатъчно силен, за да не лъжа. Което по друг начин казано, който лъже е слаб. Кой лъже най-много? Кои лъжат най-много? И къде им е слабото място? Ами слабото място им е там, където се опитват да втълпят, че им е силата. Замисли се върху това. Открий 10 разлики и ако искаш да се промени нещо в този свят, ако искаш да се промени нещо, което оставяш на децата си, действай.